Предстои да се запознаем с историята на българския лев и какво би могло да се случи, ако влезем в еврозоната. В описанието на видеото ще поставя линк към пълен каталог на българските монети и банкноти от 1881 година до днес. Съвременната история на българските парични знаци започва след възстановяване на българската държава през 1878 година. През 1880 година с приемането на закона за правото за рязане на монети в княжеството България се създава българската парична единица лев. Тя е разделена на 100 части, оттам идва и думата стотинки. При въвеждането на лева той се приравнява към златния френски франк и възприема биметалния стандарт, т.е. изработен от сребро и злато, с което България фактически приема принципите на Латинския паричен съюз. Първите монети в княжеството България са били от мед и са отсечени през 1881 година, а през 1882 година са отсечени сребърни български монети от 1 и 2 лева. През 1894 година са отсечени златни монети от 10, 20 и 100 лева. През 1885 година е приет закон, който предоставя на БНБ монополното право да издава банкноти в страната. Според същия закон всички държавни учреждения са задължени да приемат българските банкноти. Първите български банкноти с златно покритие от 1/3 от номинала са отпечатани през 1885 година. През 1891 година е приет закон, позволяващ на БНБ да издава банкноти с сребърно покритие в размер на 1/3 от номинала. След Балканските войни и Първата световна война, в началото на 1919 година, законът преустановява обновяването на лева срещу злато и сребро. Златното покритие на българския лев се възстановява с закон чак през 1924 година, но същия закон отменя правото на БНБ да издава банкноти с сребърно покритие. България за първи път сама отпечатва банкноти през 30-те години на 20 век. Това са отпечатаните в Държавната печатница в София банкноти от 5000 лева, емисия 1924 година и 20 лева, емисия 1925 година. След либерализацията на цените и последвалата инфлация в периода 1991-1994 се имитират парични знаци с високи номинали, включително монети от 50, 100, 500 и дори 10 000 лева. Кризата в края на 1996 година води до нов период на много висока инфлация и през 1996-1997 БНБ спешно пуска в обращение по две емисии банкноти с номинална стойност 1000, 2000, 5000 и 10 000, а също и банкноти с номинална стойност 50 000 лева. През 1997 година в страната е въведен валутния борд и курсът на лева е фиксиран първоначално към германската марка, а след това към еврото. Така се постига ценова стабилност, която дава възможност през 1999 година да се извърши деноминацията на лева. Със своите номинали, дизайн и стилистика българските парични знаци отразяват различни периоди в развитието на държавата, състоянието и промените в нейното политическо устройство, икономика, култура, различни обществени сфери и така нататък. Да поговорим сега за еврозоната и какво ще стане, ако България приеме еврото. Първото нещо, което е важно да се спомене, че дори и България да смени лева с еврото, това не означава, че трябва да загърбим историята си. Както всъщност се опитват много лъжепророци да твърдят. В описанието на видеото ще приложа линк, от който може да се запознаете с евромонетите, които се секат в различните държави. Както ще видите там, гърбът на монетите се нарича държавен. И всяка една държава има своя дизайн. Дори ще забележите, че сега нашите монети от 1 и 2 лева имат същия дизайн, както монетите от 1 и 2 евро. Тоест единственото, което ще се промени в българския лев, е лицевата част, в която той ще се нарича евро. Много хора ще кажат: да, но тогава цените ще скочат двойно, а заплатите ще станат двойно по-малки. Разбирам страха на повечето такива хора и именно от него се възползват лица, които не искат стабилна икономика, развиваща се индустрия и бизнес в България. Не е изключено да има търговци, които ще злоупотребят с преминаването към еврото, но това ще е спекулация от тяхна страна. И тук е ролята на държавата, която трябва да се намеси и да контролира подобни спекули. Защото няма никаква икономическа или пазарна причина цените на стоките да се променят. Затова и в периода на преминаване към еврото
цените на стоките в държавата, приемаща еврото, трябва да са представени едновременно в евро и в местна валута. Като човек, който работи в сферата на индустрията и по-точно в международна компания, трябва да отбележа, че повечето материали, суровини и части идват от други държави. И така или иначе плащането им не става в левове. Плащанията са в долари, евро, паундове, франкове и така нататък. Тоест, приемайки еврото, ще облегчим търговията с европейски страни, които са в еврозоната. Като това по никакъв начин няма да промени цената на суровините и материалите. Защото и към момента плащанията стават в евро, дори и от левови сметки. Тоест, приемайки еврото, ще облегчим търговията с европейски страни, които са в еврозоната. Като това по никакъв начин няма да промени цената на суровините и материалите. Защото и към момента плащанията стават в евро, дори и от левови сметки. Тоест, ние плащаме в лева сумата, която е изчислена от цената в евро по курса на еврото към лев. За което, разбира се, плащаме и допълнителни банкови такси и комисиони на банките, които биха отпаднали, ако няма това превалутиране. Друга ситуация, която еврото може да доведе в България, е стабилизация на икономиката. За пример може да видим графиката на Евростат за инфлацията в различните държави и еврозоната. Стабилната икономическа среда е много важна за развитието на всяка една държава, защото стабилната икономика води със себе си по-добро и лесно планиране на бъдещето на държавата. В същото време подпомага и бизнеса, като намалява рисковете, облегчава търговията за българските производители, които ще могат по-лесно да търгуват с всички страни от еврозоната. Това от своя страна ще увеличи износа на стоки и съответно растежа на икономиката. Ще се поощри и инвестирането, което от своя страна ще привлече повече инвеститори и оттам ще подобри ситуацията за населението, като се намали безработицата, например, и се създадат възможности за по-добри трудови възможности и условия. Друга голяма полза за нас да приемем еврото е, че вече няма да се налага всеки път, когато пътуваме в чужбина, да плащаме такси и комисиони за превалутиране от лев към евро. Да не говорим колко време се губи в чакане да обменим пари в евро, в случай, че сте привърженик на кешовото плащане. Също така е важно да се спомене и, че еврото е втората в света след долара валута с широко използване. Стабилността на еврото ще доведе в България и до по-ниски кредитни лихви, заради намаления риск и прочее. Разбира се, говорейки за предимството от това България да влезе в еврозоната, трябва да се отбележи, че влизането има и своите рискове, които за жалост много подмолно се използват от различни популисти за разделяне на обществото и извличане на лични ползи. Присъединяването към еврозоната би означавало, че България ще се откаже от контрола върху своята парична политика, тъй като тя ще се управлява от Европейската централна банка. Това може да ограничи способността на страната да отговори на икономически предизвикателства и да приспособи политиката към специфичните си нужди. Присъединяването към еврозоната ще изисква спазване на строги финансови правила и дисциплина, което може да ограничи способността на правителството да следва определени икономически политики. Както се видя по време на европейската дългова криза, членството в еврозоната може да направи страните по-уязвими на икономически сътресения, тъй като те няма да имат контрол върху собствената си валута и парична политика. Важно е, когато взимате каквито и да е решения, първо да се информирате. Информирането трябва да става от достоверни източници, а не от социалните мрежи, YouTube, TikTok и други такива. Не се доверяйте сляпо на твърдения от сорта на "оня казал, другия рекал". Как ще се развият нещата с България, предстои да разберем. Моето лично мнение, сравнявайки развитието на България от периода на влизане в Европейския съюз до сега, е, че ползите от еврозоната за нас ще са повече от недостатъците. И смятам, че трябва да се борим за влизане в еврозоната и Шенген. Благодаря ви, че изгледахте видеото до край. Не забравяйте да натиснете палец нагоре и да се абонирате за канала, ако все още не сте го направили.